Аз съм Дани Стоянова и работя като медиа мониторинг експерт. Работата ми е фокусирана върху козметични брандове и тяхното присъствие в медиите, а грижата за кожата ми е хоби и много се радвам, че го съчетавам с моята работа. Любимият ми клиент е L'Oréal, защото те имат доста широко портфолио от брандове и винаги има иновация, която те вкарват на пазара. Любимата ми социална медия е Instagram, защото има доста съдържание и много лесно мога да се вдъхновя от там. Моят талант е пеене. Може ли да ни спееш нещо? Да, разбира се. Burning through the sky, yeah. 200 degrees and 40 coming to the Fahrenheit. I'm traveling in the